емисията ще видите. Досъдебно производство за расистките изказвания в село Равадиново. Свинското месо достигна рекордни цени. Община Бургас получи 49 имота на Ченгенески еле. Добър вечер на 7 ноември. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Районна прокуратура Бургас образува досъдебно производство по скандалния случай в село Равадиново, при който на предизборно събитие ром, определящ себе си като османски офицер, нарича българите сган. Припомняме, районна прокуратура Бургас се самосезира заради следното изказване, направено в присъствието на кмета на село Равадиново Иван Пазвантов. Българите, говоря на българите, те са сган, която ще ви даде, ще казвам сган, която им мисля за другите, само как крадат. Не говорите истински думи. Те не крадат. Те, които крадат, те дават на нас. Ние ромите сме добре. Помислете, кой е добре. 5 години общината ви гледа децата. 5 години. Те 5 години сметни ги в пари, ние имаме повече деца. Това ще е едно 20 000 лева на семейство. Те 20 000 лева ти трябва да ги дадеш на някого. Трябва да ги изкараш тези пари, а с тези пари не направим, погледнете ги къщи. Ще бъдат провеждани разпити на свидетели, ще бъдат назначавани експертизи и ако са налице достатъчно данни, наблюдаващия прокурор ще прецени предпоставките за привличане на конкретно лице към наказателна отговорност. Досъдебното производство е образувано за престъпление, свързано с проповядване или подбуждане на дискриминация и омраза, основани на раса, народност или етническа принадлежност. Следващите 2 месеца наблюдаващият прокурор ще продължава да събира доказателства. Деянието е наказуемо с лишаване от свобода от 1 до 4 години, с глоба от 5 до 10 000 лева, както и с обществено порицание. В расистското си изказване самият ром определя себе си като черибашия, което в превод означава османски офицер. Пред сградата на областната дирекция на МВР в Бургас се проведе официална церемония по повод професионалния празник на полицейските служители, който всяка година се чества на 8 ноември. На професионалния празник на бургаската полиция присъстваха редица официални гости – областният управител, представители на съд и прокуратура, местното управление, военни и ветерани. По традиция униформените посрещат празника си ден по-рано, тъй като голяма част от тях на празника са в столицата за всеобщите тържества. Тази година това е първият празник за новия първи в областна дирекция на МВР Бургас, старши комисар Радослав Сотиров. Той благодари на колегите си, че стриктно изпълняват служебния си дълг. Случи празника на българската полиция и поздравявам за постигнатите до момента резултати, които не са никак малко, а напротив, резултати съществени и значими, много от тях с широк обществен отзвук. Резултати, за които вие сте положили максимални усилия и старания да ги доведем до край като случай. Областният управител Вълчо Чолаков благодари на полицаите за работата им и за отдадеността им. Той ги определи като мъже и жени на честа, достоинството, смелостта и дисциплината. Възприемам професионалния ви празник като празник на честа, достоинството, смелостта и дисциплината. Защото всички вие сте носители на тези качества. Отнесени към вас, това не са просто определения, а титли. Титли, които обществото дава на хората, които се грижат за неговото спокойствие и сигурност. Заместник кметът Красимир Стойчев прочете поздравителния адрес от кмета на общината Димитър Николов. В него градоначалникът изказва благодарността си за работата на бургаските полицаи. Благодаря ви, че полагате огромни усилия, често дори с риск за собствения си живот, за да се грижите за спокойствието, сигурността и безопасността на всички жители и гости на града и региона. Благодаря ви за успешното ни партньорство с цел гарантирането на добри условия за живот и изграждането на добър имидж на Бургас като туристическа дестинация.
Апелативният прокурор Любомир Петров също благодари за доброто взаимодействие между полиция и прокуратура. Тържествата продължиха с награждаване на заслужили служители от ОД на МВР Бургас. След това присъстващите почетоха паметта на загиналите по време на служба полицаи с минута мълчание и на коляно, като след това венци и цветя поднесоха всички присъстващи пред мемориалния паметник в градинката до сградата на дирекцията. От следващата година полицаите ще получават по-високи възнаграждения за нощен труд. Това заявиха от Министерството на вътрешните работи. Причината е увеличение на бюджета за 2020 година с 150 милиона лева. Сколко ще бъде това повишаване, обаче ще стане ясно до месец. През тази година има преизпълнение в бюджета за МВР, тъй като се увеличила събираемостта на глобите за нарушения по пътищата. Предстои изграждането на етно-рибарско градче в Ченгене-Скеле. Държавата вече прехвърли 49 имота на община Бургас. Тя пък със средства по оперативни програми ще преобрази рибарското селище. Първият проект, който предстои да бъде реализиран в рибарското селище Ченгене-Скеле, включва изграждането на лодкостоянка, за която вече имаме сключен договор, правят се подготвителни дейности и много скоро там ще започне и реална строителна работа. Следващият етап е свързан с изграждането на съоръжения на инженерната инфраструктура, улична мрежа, алеи и озеленяване и пречиствателна станция. По оперативна програма към Министерство на регионалното развитие пък ще бъде изградено и етно-рибарско селище. Етно-рибарското селище включва дейности, които са свързани с възстановяване на старите рибарски занаяти. Ще има сграда, която ще бъде с културна насоченост, там като център, в който ще могат рибарите да провеждат своята дейност, да представят на младите хора собствените си занаяти. В рамките на проекта на територията на рибарското селище ще бъдат изградени и зони за отдих за всички посетители, които искат да се докоснат до рибарския бит и култура. Представители на бизнеса и на финансово-счетоводната общност от Бургас, Ямбол и Сливен се събраха на разяснителен семинар, организиран от НАП. Поводът е спорната наредба 18, която предизвика бурни обществени реакции, недоволство и заплахи от фалити. Тъй като до края на януари всички търговски дейности трябва да се синхронизират с централния софтуер за управление на продажби на НАП, оттам се впускат в национална разяснителна кампания. Според говорителя на приходната агенция Росен Бачваров, наредбата е дискусионна, но не цели конфликт между държавата и бизнеса, тъй като не било тайна, че има икономически браншове, в които отчитането на оборот е по-скоро изключение, отколкото правило. Дни от най-високите рискове са ресторантьорските заведенията за хранене, дискотеки, увеселителни заведения, при които реално над 80% от оборота не бива отчитан в пълния си обем. Търговията на дребно също не прави изключение в определени параметри. И в крайна краща се въвежда едно строго правило, което казва, че ако човек използва софтуер, този софтуер трябва да е създаден и утвърден под контрола на НАП. Тъй като някои търговски отрасли имат специфичен бизнес модел, от НАП имат за цел разясняване правилата за фискализация и на особени видове търговска дейност, като електронни магазини, разносна търговия и други. До момента в НАП има деклариран софтуер, който съответства на изискванията над 400 пъти. Т.е. има над 400 софтуера, които вече имат вписани са в регистъра и могат да бъдат използвани. Какво означава това? Означава, че този софтуер не позволява изтриване, не позволява манипулация, не позволява воденето на двойно счетоводство, едно за преданъчната администрация и друго за предсобственика. Всички данни, които съхранява, са в вид и начин, който при необходимост, при проверка или ревизия, може да бъде експортирана тази информация към НАП. Тоест, практиката сочи, че изискванията са на практика изпълними, независимо от това, че имаше остри обществени дискусии. След Бургас до края на месеца от НАП ще проведат подобни семинари и в градовете Пловдив, Варна и Велико Търново. Учениците от строителния техникум Кольо Фичето се включиха в кръводарителска акция по инициатива на УМБАЛ Бургас. Благотворителната кауза се проведе под мотото «Това не си го правил». В нея се включиха повече от 100 завършващи възпитаници на гимназията, които дариха кръв напълно безвъзмездно.
Акцията започна в 9 сутринта в кабинет 12 в гимназията, където екипът на отделението по трансфузионна хематология от Университетската болница в Бургас очакваше младите хора за манипулацията. В кампанията «Това не си го правил», която УМБАЛ Бургас стартира миналата година за популяризиране и доброволно и безвъзмездно кръводаряване сред пълнолетните ученици в Бургас и региона, се включиха завършващите ученици на строителната гимназия и учители. Госпожа Кирчева, моя заместник директор, инициира, организира да се освободи на класна стая, да се направи реорганизация на учебния процес. Много дейности, които са свързани все пак да запазиме провеждането на учебните занятия и в същото време да удовлетворим желанията на тези млади хора. Похвално е, че изявяват такова желание. Пред вратата на кабинета, където се извършва кръводаряването, желаещи да се включат в благородната кауза не липсваха. Младежите споделиха, че трябва повече хора да се включват в подобни акции, за да се помага на всички нуждаещи се. Ние сме събрали тук за помощ на хората, които имат нужда от кръв, защото всеки може да падне в такава ситуация, а не всеки е защитен от такова нещо. Всеки има нужда понякога от кръв, не трябва да сме егоисти, като повечето хора в днешно време. И особено ако кръвните групи са по-рядки, трябва да се помага. Аз често казвам за първи път дарявам кръв, но смятам, че това е нещо много полезно за човешкия организъм и наистина би го препоръчал на всеки. Един вид, ни така стимулираме работа на черния дроб. Това е много добре. Това е много добре, да. Добре, и с добре ми помагаш на някой. Разбира се, от сега тази кръв, която даряваме днес, може да спаси човешки живот. Разбирате ли? Сега първо за нас е нещо много, нали, интересно ни е просто така да дарим кръв, но за някой друг е значително важно тази кръв да му бъде прилята в точния момент. С популяризирането на доброволното и безвъзмездно кръводаряване сред пълнолетните ученици в града и региона, младите хора показаха, че не са безразлични към спасяването на човешкия живот. В каузата по кръводаряване може да се включи всеки здрав човек между 18 и 65 години. Издават продължение на кулинарната книжка «Вехти бургашки гозби». В тази връзка община Бургас търси най-автентичните бургаски рецепти. Всеки, който има такава рецепта, може да изпрати и тя да бъде публикувана в новото издание, което ще излезе за Никол ден. Първото издание на книжката «Вехти бургашки гозби» излезе преди 7 години. От тогава до сега тя всяка година се преиздава за празника на Бургас Никол ден. Бургазлии пък я очакват с нетърпение, тъй като в нея могат да открият най-вече интересни рибни рецепти. Но в един момент се случи, че тази книжка, тази малка книжка, още от първото издание, огромен интерес. Свърши за отрицателно време. Съответно, миналата година решихме да направим едно второ издание, което всъщност е на същата книжка, без да променяме нищо. Отново голям успех и може би беше едно от най-търсените неща на Никол ден. Сега община Бургас са решили да направят ново издание на книжката, като тя да включва изцяло нови рецепти. До 15 ноември всеки един бургазлия може да изпрати своите рецепти, които след като бъдат одобрени, ще бъдат поместени в кулинарната книга. Там могат да влязат всякакви рецепти, рибни, местни. Важното наистина да бъдат активни хората, да изпращат, за да можем наистина да направим едно интересно издание, което пък от своя страна ще бъде един прекрасен подарък за всяка къща, за всяка домакиня. И вярвам, че също ще така има големия успех на предните две издания. Новата книжка с рецепти ще се разпространява напълно безплатно на празника на Бургас. Всеки, който иска да се здобие с нея, може да я получи в Николуденското градче, което се намира до часовника. Свинското месо достигна рекордни цени у нас през последните месеци. Килограмът вече струва почти 8-9 лева и то на едро. Причината за високите цени на месото вероятно се дължи на заразата африканска чума по свинете, която обхвана голяма част от страната ни. Само през септември цените са скочили с цели 45%. Това са най-високите цени на свинското за последните 10 години, отчитат и от Комисията по стоковите борси и тържища,
която следи равнищата на едро. От свинефермите обясняват високите цени с недостига на свинско след бума на африканската чума. Най-силно дефицитът се усеща в Китай, където и консумацията на свинското в света е най-голяма. Според производителите и преработвателите, месото ще поскъпва още до края на годината. По-осезаем ръст обаче търговците очакват на пролет. По-скъпо ще купуваме и колбасите. Експерти, които следят пазара отблизо, обаче твърдят, че няма основания за такова драстично покачване на цените. За спекула на пазара предупреждават и от Комисията по стоковите борси и тържища. Прогнозите им са за успокояване на цените до края на годината. А в момента, ако потребителите заместят свинското с пилешко или телешко, например, поскъпване може да се очаква и при другите меса, предупреждават търговците. Чрез нова автоматизирана система ще можем да подаваме по електронен път заявление за издаване на лична карта. Според Министерството на вътрешните работи по този начин ще намалят сроковете за издаване на паспорт, както и ще се улеснят гражданите. Всички, които са избрали да сменят личните си карти по електронен път, ще получават готовите пластики чрез лицензиран доставчик на пощенска или куриерска услуга. Освен за паспорт, българските граждани ще имат възможност и за електронно подаване на заявление за издаване на свидетелство за управление на моторното превозно средство. Държавата отпусна близо 5 милиарда лева за образование през следващата година. За предучилищното и училищното образование средствата се увеличават с 500 милиона лева, като повишение се очаква и в заплатите на педагозите. От Образователното министерство са предвидели допълнителни средства за възнагражденията на учителите. Очаква се началната учителска заплата да стане 1085 лева, което е повишение с 160 лева спрямо тази година. За непедагогическите специалисти в училищата също се предвижда увеличение на заплатите през следващата година. Най-много средства са отделени за целодневното обучение на учениците от 1 до 7 клас. Те включват стипендии, ученически общежития, безплатни учебници от 1 до 7 клас, както и за храненето на децата от подготвителните групи и на учениците от 1 до 4 клас. През следващата година ще има увеличение и на средствата за висше образование. 36-годишен матрос от Бургас почина в барокамерата на военноморската болница във Варна. Мъжът е издъхнал по време на годишните медицински прегледи на водолазния състав. От Министерството на отбраната заявиха, че по време на това рутинно изследване барокамерата са били общо 4 души. Останалите 3 матроси са в добро състояние. Именно те са сигнализирали за наличие на проблем и присъстващият наблюдаващ лекар незабавно е оказал помощ на военнослужещия. Причината за смъртта все още е неизвестна. По случая се води досъдебно производство. Матросът е на служба от 2014 година, той е семеен с едно дете. Днес започна двудневна стачка на кабинния персонал на германската авиокомпания Луфтханза. Очаква се да бъдат засегнати 1300 полета и повече от 180 000 пътници. За днес са отменени 700 от планираните 3000 полета. Стачката е организирана от синдиката на кабинния персонал заради спор за заплати. Луфтханза изготвя алтернативно разписание и пътниците ще могат да намерят информация за полета си на сайта на превозвача. Предлагат се и опции за безплатно презервиране за друг полет. Повечето от полетите на Луфтханза, потеглящи от Германия, са анулирани, включително много междуконтинентални връзки от Франкфурт и Мюнхен. Няма да се осъществят и 2 полета от Мюнхен до София и 2 в обратната посока. Проблеми се очакват и при нискотарифния превозвач Eurowings, който е филиал на Луфтханза. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.